В курортен комплекс Албена завърши отборната надпревара на държавното военно лично отборно първенство по тенис на корт. При мъжете шампион стана тимът на военен спортен клуб Оптикс, който на финала победи военен спортен клуб по логистик с 2 на 0 срещи. Трето място взе тимът на военен спортен клуб Шумен, който се наложи с 2 на 1 срещи над тимът на военноморски спортен клуб Варна. При жените шампион стана тимът на военен спортен клуб Карасура, който на финала победи Висшето военноморско училище Никол Йонко Бобцаров с 2 на 1 срещи. Трето място зае тимът на служба военна полиция, който се наложи с 2 на 0 срещи над военен спортен клуб Хелиспорт. Така, в комплексното класиране шампион стана тимът на военен спортен клуб Карасура с актив от 21 точки от класирането на отборите при мъжете и жените. На второ място с 17 точки е отборът на военно-морски спортен клуб Варна, а трети с 15 точки е военен спортен клуб Логистик. Честито отбора на Карасура, шампион. Изключително съм доволен като водач на отбора. Шампиони сме. 2020 година отново станахме шампиони в комплексно класиране. 22-а шампиони комплексно класиране. Жените ни са шампионки в състав Николска, Матева и Сейкова. При мъжете станахме на пето място, което страшно много ни помогна в състав Авджиев, Жеков и Борисов. Просто каквото и да кажа, за тях ще бъде изключително малко. Авджиев очаквам да играе финал при мъжете, при жените очаквам Николска или Матева да играят финал. Дойдохме с не толкова висока цел, но наистина нещата се получиха тази година и черешката на тортата ще бъде, ако продължим да печелим медали. Как виждаш конкуренцията, развитието на тениса в армията? Тениса в армията за поредна година показва, че се развива с изключителна сила. Играчите стават все по-добри. Има мачове повече от един час играят и не могат да бъдат приключени. Това говори вече за нивото на тениса. За условията, които ни предоставя Военната спортна федерация, изключителни условия. Благодарности към цялото управление на федерацията. Благодарности към условията, в които се намираме, условията на корта. Това са може би едни от най-добрите кортове в България изобщо. Също благодарности искам да изкажа към нашите командири, защото без тяхно съдействие ние нямаше как да бъдем тук, нямаше как да ни се позволи да имаме това време и също така и да водим подготовка извън самия турнир. Благодарности към абсолютно всички и най-вече към моя отбор, който стана шампион. Шампионатът продължава с индивидуалната превара при мъжете и при жените. А кои ще станат шампиони, ще разберем в петък. За военния телевизионен канал от Държавното военно лично отборно първенство по тенис на корта Албена 2022 година Добрин Иванов.